Здравейте, мили приятели! Аз съм Стефка. Искам да се абонирате, да натиснете камбанката, защото съм много благодарна за това. Искам да ви покажа моите рисунки, за да ви се отблагодаря, че постоянно ме слушате, постоянно ме гледате и това много ми харесва, прекалено много ми харесва. И сега искам да ви покажа най-бързо, защото няма много време. И да, постоянно обичам да рисувам, защото това ми е любимия вид и искам като порасна да стана художничка, защото аз съм на 6 години. Постоянно съм ходила някъде, така че много съм прежелава. Дано всичко това да стане с нас някакво си голямо семейство, защото виждам, че никой не ме гледа. Но това изобщо не е проблем за мен. Важното да има много лайкове, да сме едно голямо семейство и както винаги. Защото аз не снимам много често, защото постоянно съм заета да рисувам и такива детски неща, да си оправям нещата. Да, такива детски неща. Само знаят малките, да бяха го ми гледат някакъв малките от брачочетка ми, от всички брачочетки, защото аз имам два, Зара и още Малина. Много брачочетки имам, където още не знаете и че разберете скоро, защото те ще ми дойдат на гости, както винаги. Малко съм моничка и говоря пред носа ми. И да, много обичам да рисувам, да правя всичко принцип. Всичко на света очаквате от мен. Искам да започна да имам лайкове, защото никой не ме гледа и разбира се, никой не се абонира за мен. И всички ми се смеят, защото аз съм още на 6 и не знам какво да кажа на хората, за да съм интересна. Ако правя някакви си шортове, моите приятели по принцип не идват в къщи. Някакси не знам. Да, така. Достатъчно ви казах. Бай!